Да, ама и ти трябва да се включиш по-активно, според мен. Рафи? Да, утре ще тренирам 2 пъти. Добре, вече много хубаво ви се получи вечерята, да ти кажа. И Лео става. Виждам и Теди е красива, но и Лео е красива, да знаеш. Салатата малко беше ми трудна да изям. Нищо, вазата беше хубава и тя. Но като цяло... Без вода. Пич си, готин си. Мерси. Криси, някакви коментари имаш, да? Нещо не го разбираш ли? Не, питахме, малко трудно ви разбираме, Финдо, малко странно говорите. Има такова чувство за хумор, според мен. Сега, овните по принцип... Шегуваш се, нали, до някъде, Финдо? Аз се чувствам добре. Не, ти добре се чувстваш. Ето, човек има чувство за хумор. Да. Не, готвен е, смятам, няма смисъл да го хапим, може да му пожелаем. Терик, актива ли килограми? Не, Теди питаш дали е бременна? Не знам дали е бременна. Да. Не, бе, перфектна е, Теди е перфектна. Ясна ни, бе, момиче, Ясна ни е, те видим. Много е красива. Манекенка, да. Милена, е твоя въпрос? Не бе, нямам въпроси и на мен много ми харесва чувството ти за хумор. Ще го вземеш ли в Радвам се, че се видяхме. Ще го вземеш ли? Дъщеря ми там ли е? Кой? Не, няма я. Сигурно спи. Ще ги видиш всичките, След няколко дни. така да се Не каже. се знае, може и още днес. Няма И това е възможно. И така, Финдус, искаме ти палци да оцелееш до финала, защо не и да победиш. И така, кръстосаните разпити на нашите полуфиналисти ще продължат след малко. На прицел, непосредствено след рекламите, ще бъдат Златките и Денди, които ще си кажат абсолютно всичко, това, което ги попитаме ние тук, нашите коментатори. По-късно ще разберем коя е и втората реалити звезда, която тази вечер ще се превърне в звезден прах. И разбира се, в края на шоуто ще имаме имената на големите финалисти. Петимата избраници на България. Най-интересното те първа предстои. Останете с нас. Здравейте отново, дами и господа! Вие гледате полуфинала на Big Brother All Stars, паметна дата в историята на телевизията. Тази вечер на стартовата линия в последната отсечка преди големия финал се наредиха 7 реалити звезди. Една от тях, бившата победителка Ели, вече отпадна, но оспорваната надпревара продължава между останалите 6 съквартиранти. Защото още един от тях ще поеме по пътя на Ели. Всеки един диша във врата на другите, но само вие, уважаеми зрители, ще решите кои от тях да направят последната крачка към голямата награда и титлата любима реалити звезда на България. Вече дадохме началото на разговорите на живо с кандидат-финалистите. Първият беше Финдо. Милен, се сети, че има въпрос към него. Не, аз си го запазя сега, се сетих, че има на кого да го задам. Добре. Да. И следващия, когато ще имаме възможност да разпитаме директно от тук, е Златка Димитрова. Включваме се в изповеданията. Добър вечер, Злати. Здравейте. Изглежда страхотно. Благодаря. Много ти отива черното. Разбира се, че ми отива черното. На мен, ако не ми отива на кой друг. Точно така. Направи поредна крачка към големия финал в шестицата си. Как си обясняваш това? Ами, не знам как си го обяснявам, но този факт ме радва, че съм вече в част от полуфиналистите. Как си го обяснявам, и аз не знам. Може би хората ме харесват и поради тази причина се задържах в къщата. И така, да видим какво ще стане след един час, може би. Всичко ще стане ясно, ще видим. Да. Започваме с нашите гости. Криси Петрашкова е тук да те защитава. Другите ще зададат сигурно и по-такива въпроси. Всеки е свободен на мнение. Да. Злати, здравей! Да. Криси. Искам да те попитам нещо. С теб съм живяла в една къща под един покрив. Сега ти живееш в същата къща с други хора. Да. Вероятно, аз знам, че ти си мислиш много за нещата. Какво научи за себе си? Какви изводи правиш за себе си след престоя ти в нашата къща? И сега, какво научи ти, Злати, за себе си? Ами, Криси, за себе си от първия сезон научих, че съм допуснала някакви грешки. Дали в личен план, може би в личен, разбира се, но се научих, може би, да бъда по-търпелива. Опитвам се да разбера човека до мен. Опитвам се по някакъв начин да запазя самообладание и спокойствие. Сега, от сегашния сезон и това, което получих като урок от Big Brother е, че за съжаление има доста лъжливи хора. И това, което все още не съм преодоляла, е може би моята така
как да кажа, моята вяра в хората, това да бъда понякога доброто дете и да се доверява на всеки един. Какво разбираш под лъжливи хора? Ами аз получих един Кого подарък. визираш? Да. Не визирам никой, принципно, тъй като аз получих един подарък от Big Brother и той ме изправи лице в лице с хората, които са ме номинирали. Впоследствие аз направих така едно кратко запитване към тях, без те да ме разберат, и се оказа, че това всъщност, което ми казват, е абсолютна лъжа. И аз отново съм се доверила и съм повярвала на тези хора. И тогава Big Brother ми каза: Злати, получи поредния си урок. Това Точно така беше, да. Добре. Елен? Здравей, Злати. Кой ми каза? О, здравей, Туткиш, как си? Добре съм. Ти си много смела жена. Благодаря. Показа го. Ти си човек, който се променя, който иска да се променя, не се срамува, напротив. Не. Искам да те попитам обаче, кои според теб са твоите слаби страни, слаби качества, които ти пречат да съществуваш и да се чувстваш комфортно в къщата? Аз се чувствам много добре в къщата. Днес исках даже това нещо да го споделя пред камерите. Ако се тръгна днес, искам да кажа, че за мен беше една голяма радост и чест отново да бъда в къщата на Big Brother. Тук изживях немалко, срещнах приятели и имам прекрасни спомени. Може би не ме притеснява престоя ми в къщата, по-скоро имам някакви притеснения от хората, с които съм тук и които евентуално ще срещна, защото аз съм пак с риск да се повторя, ще кажа, че съм човек, който е много чувствителен и по мой си начин изразявам мъката и липсата на любимите ми хора. Може би това до някаква степен така доста пъти ме е разклатило в къщата и ме е накарало да плача. Това са липсата на моите най-близки хора и на моя приятел Миро. Това е единственото нещо, което ме разклаща тук в къщата. Нищо друго. А може би така, липсата на самоувереност, ако имаш по-голямо самочувствие, повече самоувереност, това ще ти позволи да бъдеш по-здраво стъпила на земята? Аз не знам дали самочувствието върши тук някаква работа в къщата, защото все пак тук сме влязли, за да видят хора такива каквито сме, и аз не се притеснявам да покажа моята по-слаба черта, ако мога така да го нарека, от моя характер. Видяхме, това, да. че плача. Така че не се притеснявам. Злати, искам аз да ти кажа нещо. Здравей, аз съм Кейт. Кате! Ехо, здрасти! Злати, аз нямам въпроси към теб, искам само да те поздравя, че ти показа на цяла България, че една красива жена може да ми я чини и да готви без да я е срам и няма защо да те обиждат, че само седиш на мивката и се правиш, че готвиш, защото хората, които трябва да разберат тези ценности, са ги разбрали, Злати. И аз се гордея с теб, защото аз съм същата тъпанарка като теб. Ми дай чини, готвене и рев, защото и аз съм емоционална. Не плачи, Миро е тук, видях го. И аз искам да го видя за малко. Как ще го видиш сега? Не можеш сега да го видиш. Ще го видиш след 3-4 дни, кюта и там. Видя го! Миро, носиш ли нещо? Нещо малко в кутийка. Миро? Миро да не носи пръстен. Ключ от кола, пръстен, не знам. Ключ от кола. Злати, моля те, не случи сега поне, моля те. Нека че я ще разрева. Злати, не дай, че тук почваме да ревем всички. Заразно е, да. Ирински? Аз искам да попитам Златка, която много добре познавам, харесвам я. Беше заедно с нея. Бяхме заедно, споделили сме си много неща с нея. Тя е наистина много добро момиче. Наистина, заедно бяхме в кухнята много често с нея, правише ни палачинки. Искам да попитам Златка, ако кой смята, че ще бъде финалист в техния формат? Добре. Благодаря, Ири, за този въпрос. Това не съм го споделяла на Big Brother, сега ще го споделя пред цяла България. В началото, като влязох в къщата, смятах, нали, от един финалист ще бъде Лео, следващия ще бъде Райна. А сега някакси позицията се измести едната и на място на Райна поставих Златка Райкова. Защо го направих? Райна на първ поглед наистина е много мило, много добро момиче. На мен ми харесва тази черта в нейния характер, че тя е запазила детското.
И точно може би с това ме грабна в началото. Но когато заживееш с един човек и когато се създадат най-различни ситуации в къщата и когато се говори за някаква тема, ти се даваш повече и по-голяма яснота за човека. И на мен не ми харесаха някои така прищевки на Райна в къщата. Аз смятам, че щом живеем в тази къща, не може да имаме нашето нормално ежедневие, което имаме в живота. Защо сложих Златка Райкова? Кажи ни това е много интересно. Да, Привидно, вие бяхте чак врагове, но спорихте за едно име. Не. Златка Райкова я поставих, в съвсем други отношения. Защото аз с нея съм нямала кой знае колко срещи и колко излизания. С нея сме се виждали 2-3 пъти така за по едно кафе. Но тя е много силно момиче. Момиче, което е постигнало за нея лично доста неща в живота и се е борила сама. Тя от много малка живее сама. На мен такива момичета много ми харесват. Борбени, самоуверени, силни момичета, не се предават, винаги са с рогата напред, но в добрия смисъл на думата. Жени, които са с точна и ясна представа за живота и това какво искат, независимо дали са хора материални или не са. Това няма никакво значение. Окей, разбрахме те. Сега за теб. Ти си в фокуса. Защо зрителите на Нова телевизия, Злати, трябва да те подкрепят точно теб? Ники, това не знам дали трябва да ми подкрепят хората. Аз ще го кажа, тъй като сме сега на лайв. Аз не съм тук заради себе си. Big Brother обяви наградата, от която аз се отказвам. Сега го казвам за първи път. Ще го декларирам, ако остана до финал. Аз се отказвам от награда. Това го казах и много преди 2-3 дни го споделих на мой съквартирант. Сега използвам момента, тъй като сме на живо. Тук съм заради Боби и ако дай Боже стигна до финал и спечеля тази награда сумата, разбира се, ще я даря по сметката на Боби, тъй като аз съм точно поради тази причина с моята кауза тук в къщата. Добре, Злати, искаме ти палци. Успех! В къщата имаме 6 претенденти за големия финал. На него обаче има място само за 5, дами и господа. Днес решавате кои ще бъдат нашите финалисти. Какво ще кажете за представянето на Злати, Криси? Аз признавам, че съм емоционално развълнувана. Ето, като Златка. Защото мисля, че в наистина това много агресивно и гадно време, в което живеем. Хванали сме се гуша за гуша, мразим се, обиждаме се, разделени сме. Да се направи такъв жест е нещо много голямо. Плюс това, някои тук коментатори, включително в това студио, се опитваха да кажат, че тя едва ли не спекулира с тази благотворителност. Да, направи ми много добро впечатление, че избра точния момент. Не го тръбеше от първия ден, не го взе като поза. Точно така. Каза го точно сега. Тя не го развяваше като знаме. Направи ми впечатление анализа, който направи на Златка Райкова. Златка Димитрова наистина се е борила така сама в живота. Не твърдя, че, разбира се, има много пропуски, има много неща, които трябва да наваксва. Тя има една много добра самопреценка. Тя уважава и изпитва респект към образовани хора, към хора, които са натрупали повече неща. Но това е наистина изключително добър човек и аз съм убедена, че нито един от останалите участници в къщата няма да даде наградата си за подобна висока цел. Браво! Не знаем, не сме ги питали, Елен. Жеста и изобщо поведението на Златка. Аз просто имам, както се казва, лично отношение. Между другото, много я атакуваха за тази кауза и са квартирантите. Аз го казах, Ники, не им изнася, че има такива хора. Не им си искат да е искрено. Трябва да намерят подвола теле. Но искам да ти кажа друго, аз просто я харесвам Злати. Имам си лично така отношение и за пореден път се затвърди мнението ми, че тя е човек с голямо сърце, човек, който ще се развива. С времето и тези пропуски ще ги запълни. Това не е даже най-важното. Добре, време е да видим и как Денди ще се ни убеди, че именно той заслужава да се бори за първото място или поне да е финалист. Включваме се на живо в изповеданията, където ни очаква Денди. Добър вечер, Денди. Виждаме ли се добре? Чуваме ли се? Да, разбира се. С Хини всичко наред ли е? Всичко наред, малко е превъзбуден. Да, тръгна след Ели, видяхме, но ти изглежда спокоен.
Как си в шестицата си? Очакваше ли това нещо да се случи преди един месец, когато стартирахме? Не градя никога очаквания, за да не бъда изненадан. Но съм по-ласкан. Добре. Тук сега си на кръстосен разпит. Ако днес оцелееш, ставаш финалист. В понеделник ще се бориш за голямата ни награда. Милена, да започнем с теб. Ти си тук, за да го защитаваш. И Аз нямам никакъв въпрос към него. ти отново нямаш въпроси. Аз също нямам въпрос, защото харесвам Денди. Смятам, че е перфектен актьор. Благодаря. Толкова ми хареса в това представление. Веднага трябва да те лапат Денди за голямото кино, да знаеш, братче. Те го лапат. Не, да го лапнат него. Те го лапат, Денди! Извинявам се, само Имаме да пропуснах реда. Пожелавам ви успех. Благодаря. Милен много те Пожелавам ви защитава, тук се бие с всички, някой да каже нещо лошо за тебе, откача от нерви. Специално Милен поиска да дойде да те защитава. Да. Денди, аз съм на мнение, че много добре ти се получи, особено лошия, злия магиосник си страхотен. Само ми въпроса, този синджир, да бе, внимавай да не се обесиш на него и гледам те постоянно с някакви синджири. Гледай по-внимателно, моля те. Навикнал съм с аранжиментите и когато реша да се обеся, ще го направя с пъпната си връх. Добре. Между другото, доста беше атакуван заради този сарказъм. Пускаше го под път и над път. Това начин някакъв твой на защита ли е? Да прикриеш нещо ли е? Някакво оръжие, което бързо използваш, като сабия, като шпага даже. Сабията е малко по-груба, но шпагата боцкаш и бягаш. Не, то не е средство за нищо, освен другите почитаеми да бъдат доведени до ниво на известна искреност. Не мога да забравя, че нарече две от нашите съквартирантки неодушевени предмети. Това е така Това е дивани. защото аз винаги се опитвам да артифицирам моите номинации и да не говоря за реално съществуващи човешки същества или атитюди и се опитвам да... Бягаш по тъча или... Опитвам се да говоря за образи, които могат да бъдат застъпени в една или друга сфера на живота, така че никога нищо не е конкретно казано. Добре. Елен Колева. Да, здравейте, Любомир. Разбрах, че това е истинското ви име. Моят въпрос към вас е следния. Кои са качествата в един човек, които могат да ви накарат сърдечно, чисто сърдечно да харесате и да приемете някой? Кои са качествата, които наистина могат да докоснат сърцето ви? Способността за разговор, без предубеждение и без склонността, която напоследък в България е взела застрашителни размери, правят се предварителни проучвания. Един такъв ресърч, който в ход на разговор изведнъж ти се стоварва на главата. Аз имам такъв случай, примерно университетско лице, на вечеря. Всичко беше перфектно подготвено и в един момент се чува репликата: "Аз много подробно съм те проучил." И тук разбираш, че, така да се каже, възможността е прахосана от съответното лице, защото не е целта ни е да си правим полицейски досиета. Добре. Чистосърдечно приемане на другия такъв какъвто е. Колко души си приел така, между другото, навън, а и от съквартирантите? Към днешна дата, мисля, че от съквартирантите съм приел почти всички и смея да твърдя, че и те са ме приели такъв какъвто съм. В живота е много по-сложно, защото, така да се каже, има много повече хора, но ние не сме длъжни да се харесаме на всички. Това би било неестествено. Добре. Аз имам един въпрос към Денди. Да. Здравейте. Искам да ми кажете честно, вие сте много откровен и честен във вашите разговори в къщата, но сега искам да ви върна навън. Тримата най-глупави политици и ги опишете защо смятате, че са такива. Действащи политици. На часа ще назова първия. Неговото име е Сергей Станишев. Една много захаросана останка от социалистическия нобилитет, която с, бих казал, непотушим инфантилизъм продължава да развява някакви розови идеи.
Второто лице, което бих назовал в светлината на последните политически събития, е лицето Лютви Местан. Защото ако Доган поне беше злосторник от типа на оперетния образ, който разиграх аз преди малко в нашата коледна идилия, този вече много се е вживял и видях една сцена, в която той искаше да поиска прошка едва ли не от комунисти, че са ги преименували с български имена, което беше пошло и отвратително. Много политическо го даваме, много отиваме в оценки, което нямам... Нека третия. Добре, кратко и... Третия кратко. И третия е едно сборно лице, което засяга синият спектър. И това е един колективен напън за провал. Затова няма да назова конкретно лице. Благодаря ти. Аз съм удовлетворен от отговора. Добре ли ги описа? Страхотно. Не, т.е. това е през неговата призма. Разбира се, всеки има пълното право да харесва или да мрази който си иска. Освен това трябва да се добави, че аз съм монархист. Но аз исках да чуя точно неговото мнение по въпроса. Ето, каза го. Доволен съм, да. Благодаря. Криси? Денди, здравей. Здравейте. Сега, искам да те попитам следното. На фона на твоя перфектен, изящен и неподражаем дискурс, разбираш какво говоря, как така успя да намериш общ език най-вече с един човек, който извършва физиологичните си нужди в мивка? Къде намери връзката между изящния дискурс и този човек? Лицето, за което говорите, е безкрайно артистично и ако то го е направило, то е един вид епатаж, ако разбирате тази френска дума. Аз разбирам. Също така, искам да ви кажа... Денди, искам да кажа, че вие страшно много се измъквате, не говорите конкретно тази вечер, използвате заучени фрази и това е причината да не се четат особено много вашите романи. Най-вече от вас. Не само. Тук никой не е чел. А и да кажа нещо друго. Има прекалено много книги в световната литература, които трябва да прочета и все не мога да стигна до вашето творчество. На тази възраст... Да, слушам ви. Имате още много да четете. Това не звучи обнадеждително. Да. Но се надявам, че някъде към вашата блестяща 80 годишнина, когато вие ще приличате на една Людмила Живкова. Казвам, че може би към вашата 80 годишнина, когато ще приличате до сушна една Людмила Живкова, може да се заемете и с моите книги. Но не е препоръчително преди 150-та ви годишнина. И е зрителен, както винаги. Безкрайно много ви благодаря. Аз ще живея до 200 години. Ще ви надживея. Това е моето щастие. Аз пък смятам да живея 600 години като вещицата от Джуджето Драгоноско. Да, ще станете вампир. Имаме джедай в студиото. Джедай. Давай, Ирина Флорин. Любчо, здравей. Здрасти, Иринке. Много малко хора знаят, че ти говориш перфектно немски език. Аз те моля да кажеш един много кратък афоризъм на немски с превод на български. Фиш аз Франц, фиш, фрише, фише, фиш, фрише, фише, фиш, фиш аз Франц. Ма може ли да го преведеш все пак? За рибия. Фишеровият Франц лови прясна риба. Прясна риба лови фишеровият Франц. Отишъл сака при сака, да си сака. Да минем към Хайдегер. Man fehlen heilige Namen. Ако трябваше говорим и на други езици. Ирина, свършихте ли вашето интервю? Още? Не, това беше достатъчно. Денди каза... Това не беше Ирина. Любчо каза добър вечер. Криси, още имаш реплика? Не, аз съм много доволна. Денди, сега е моментът да убедиш зрителите на Нова телевизия, защото те подкрепят по пътя ти към финала. Давай своите блестящи анализи. Всеки е свободен да прави каквото си иска, но ако види нещо симпатично в мен, дори и малко, нека да бъде така любезен да ме подкрепи. Беше като заклинание. Благодарим ти. Благодарим ти. Какво чухте? Какво видяхте?
Много е готин, аз много се забавлявам с него. Пълен класикер. Значи виждаме довеждане на действителността до абсурдност. Този диалог с 200-те, 300-те и 600-те години, той всъщност доказва колко абсурдно. Нали се сещате колко абсурдно е това всичко? Тези лъскави подиумчета тук, тези лампички, които светкат, водещ, коментатори и така нататък. Това всичко е един абсурд от гледна точка на цивилизациите, от гледна точка на Вселената, на космоса и така нататък. От гледна точка на момента, в който живеем, не е абсурд. От гледна точка на момента, окей, ние можем да влизаме в някакви ролички, както Криси направи, тя роличка, той роличка, хахо-хихи, хората се зарадваха, стана им приятно, изпитаха положителни емоции. Ето за това става дума. Все пак той като личност, който ни интересува най-вече. Сега, значи аз тук също искам да се намеся и да кажа нещо. Денди безспорно е интелигентен и интересен човек. Той е, по принцип, той играе една роля в обществото на контрапункт на безкрайно смешния ни елит. Той по някакъв начин се опитва да го пародира. Поради тази причина той не е част... не съвсем. Той не е част от този... Елита не го приема, той не желая да влезе в елита. Той по принцип е като един персонаж, който от някакво друго време, излязъл от някакво друго време. В тази... Не. Той е контрапункт на времето, на момента, на сегашното състояние на нещата. Съгласен съм с Билян, съгласен съм. Той поддържа този имидж. Той поддържа този имидж. Много добре знаем, че действието без тези контрапункти няма да го има. Ако имаме само отличничките, които промениха живота си, станаха някакви други хора и се развиха много, измиха всичките чини, изготвиха всички манджи на света, то тогава действие, скъпа Кристина, няма да има! Чакай, нещо друго искам да кажа. Доста абсурдно! Нещо друго искам да кажа. В това, което той говори, което казва, има много истини. Но защо аз не харесвам неговото поведение? Аз харесвам пародията, когато има чувство за самоирония, което за мен е абсолютно така висшата форма на интелигентност. При него няма и даже има някаква... Няма го, Милене, моля ти се. И в тези така агресията, която проявява, в квалификациите и обидите, които лепи, аз това не смятам за забавно. Толкова безобидно. Не е така. Толкова безобидно. Това наранява. Значи неговата агресия ми напомня на кученце, което си клати главичката е така. Ако това е агресивно според вас, да, може би това е питбул. Така ли? Изградено върху това. Той е много над нещата. Разбира се. Ами ако беше над нещата, нямаше да ги обижда така. Самото му облекло е жестока самоирония. Пълен кич е самото му облекло. Точно, той много добре съзнава, че е кич. И самото му облекло доказва неговото отношение към тленното му тяло, което аз наричам по принцип турба с кокали. Това сме всички ние. Ти започва да говориш като него. Някакви абстрактни работи. Заразих се! Словоблудство, без да се каже нещо смислено. Казва се нещо много смислено. И много смислено нещо е, че този живот има един друг дискурс, както каза ти. И този дискурс е, че всичко това е смешно. Какво значи смешно? Значи ти твърдиш, че в този живот не бива да има нищо смислено, което прави. Не е че вярно. Живота е смешен. Не е вярно. Когато разбереш, че пребиваването ти на една планета е просто една капка, една песачинка от огромното количество песачинки. И тогава започваш да плюеш и да обиждаш всички. Не, никой не обиждаш и никого не плюеш. Не е така. Не, ти не е така. Че всичко е един пълен провал и затова Денди е Да, и двамата сте прави. Да, има всеки е прав. Не е пълен провал. Не става дума за пълен провал. Просто моля ви, давайте си сметка кои сме ние. Това е някакъв тотален нихилизъм. Значи ти казваш, понеже живота е тленен, ти говориш като Киро Скалата. Естествено. Нали, аз съм духовен, аз съм възвишен. Не. Понеже живота е тленен, затова той не е безкрайно сериозно нещо, разбираш ли? Полека да я караме. Малко повече бухеми да има около нас. Да се радваме на живота. Не да сме вечно начумерени. Да, бе, що не водиш така? Що не водиш така, бе? Ги се чеш като краставица. От утре започвам. Бухем. Защото аз ви казах преди малко, ако има някакъв проблем, то
Проблема е в това, че в държавата нещата са разменени, с разменени места. Там, където трябва да има ценности, има шоу. Ама естествено. А тук, където трябва да има шоу, търсим някакви ценности. Разбираш ли? Търсим ги намираме. Връзката между това е смехотворно. Не тук са ценностите. Ценностите са на друго място. Това предаване не може да бъде извън обществото. Да отиде в църквата, а не да ми е чини. Не може да бъде извън обществото. Не сме ги внесли от чужбина. При нас са българи. Това е съвсем различно. 2013 година. Това е съвсем различно нещо. Ние обсъждаме българи. Обичате, не търсете ценности там, където не трябва да ги има. Ама, Милене, тези хора са възпитавани в обществото. Те са вътре с ценностната система на обществото. Абсолютно. Те не са измислени. Те са продукт на това общество. Те са продукт на румънското или на гръцкото общество. На което и да било това да рече да не знаят как се пише България или да не знаят кои са столиците. Да, и да кажем, това е шоу. Цялото това общество, цялото това название. Знаенето на това как се пише България. Или знаенето на това как се пише България не е голям проблем. Голям проблем е предателството, простотията. И това да не можеш да напишеш България е проблем. Това е проблема, защото никой не е длъжен да бъде много добре образован. Защото не всички са имали еднакъв старт. Не всички са имали твоя старт, на това Кристина. момиче беше дадена възможност да се образова вътре това и е друг тя каза въпрос. не желая. Няма да ги образоваме в Big Brother. Моля ви, има училище, има университети. 52 на брой в тази страна. Не е Big Brother мястото. В университета не виждаш Пенка. Big Brother е един университет на живота. Защо не? Еми как? Ето ти помниш своята реплика към Кристина дълги години. Ние онемяхме. Беше хубав диалог. Ами много беше хубаво. Беше надвикване на телевизия. То надвикване се получава. Тук аз не се обаждам много. Арменците в принцип не се обаждаме много. Що ме обаждате? Вие заслушавате Ниагарския водопад. Телевизията си е едно училище за всички малки деца, понеже всички гледат телевизия и се учат и гледат. Ама моля ви, вие сте млад човек, не дайте да приказвате смешни неща. Обучават се хората в библиотеки, в университети, в училище, а не от телевизията. Освен това, ако искат да се обучават, има такива канали. Моля ви, обучавайте се на друго място. Не приписвайте на тази сцена и на телевизията роля, която тя няма и не трябва да има. А ти какво вършиш в телевизията? Моля ви, каква е твоята роля в телевизията? Вие искате в момента на един цигански оркестър да му вмените ролята да преподава музика. Моля ви! Това са някакви... Не съм съгласен. Ти самия в твоето предаване внушаваш някакви смислени неща. Нищо не внушавам. Търся някаква истина, ако може да съществува такова нещо. Търсиш истина. Да. Тук какво търсим? Търсим образовани, търсим отличниците на нацията. За обществото. Аз предлагам ви сега. Но търсиме хора. За да изчистим цялата тази работа, защото слушах тук някакви, нали, как... Ама те се подиграли в някакъв друг формат с нея. Сега да не влизам в някакви къвги и да не вкарвам хората в къвги. Извинявайте, може ли да правите IQ тест преди да ги вкарвате в къщата, за да не си приказваме по темата кой е образован и кой не е образован? Направете им тест за... само професори. Вкарайте професори, моля ви. Ти на 20 години... Или вие вкарвате хора, които ще направят... Или вие вкарвате хора, които ще направят интрига, които ще направят действие. Точно това правят. И след това каните и ни питате, вижте колко необразовани са. Необразовани са, разбира се. Смятам, че в това предаване винаги се прави опит да се покажат различни хора и да има модел на обществото. Тогава какво се чудим? Ами точно разбираме, гледаме, коментираме. Има всякакви хора. Ама моля ви, само във всяко едно друго общество има всякакви хора. И в Big Brother, примерно в Съединените щати, и в Великобритания, и в Испания, и в Италия могат да вкарат прост човек и да кажат, колко е необразован. Но това не е училище. Говорим за един образован, високо образован, като Денди, който обижда. Извинявам се. Съжалявам се. Ето и на публиката, нали ви беше интересно? Има ли ценно нещо в Денди? Одобряваш ли
Окей, супер образован, супер изказ. Интересен е. Аз съм честна, вярвам, може би това си е някакси мое веро, че дълбоко във всеки един човек има нещо добро. И съм убедена, че той не е лош човек. Но просто вече е забравил кой е. Този образ, който от години е изградил за себе си, вече се разминава. Той вече истинските взаимоотношения е загубил възможността да ги практикува. Добре, Милене, към теб. Чакай, към Милен. Милене, какво предлагаш ти? Връщам се на темата за Пенка, за необразованата циганка. Какво предлагаш ти? Да ги скрием тия хора, да я скрием нея. Години наред са използвани като острие, като шпага в избори, на повикване са. Предлагам такова. С мегафона ги викат. Дамите имат някакъв друг разговор. Не е културно така да си говорим. Откъде? Да. Много мнения. Да. Ами нищо не предлагам. Не предлагам следващия път да има IQ тест преди да се влиза. Ма защо? Кажи, защо? Да не се пускат хора, които казват груби. Ма ние не искаме да правим тук Сорбоната и Софийския. Защо ми? Защото искаме да покажем какво е състоянието. Вие правите сир, значи добре дошли. Твоята версия е Денди с твоята версия, че нещата са сменени. Ме ми прилича на това да си затворим очите, честно. Не, няма такова нещо изобщо. Просто ви казвам, че няма какво да се чудим. Интелигентност да направим, да ги вкараме под чудим. Естествено, че кастинга е направен така. Че да върви действието. Не, да покаже какво е общественото състояние. Сигурен съм, всеки кастинг се прави спрямо годината, спрямо момента, спрямо актуалните събития. Аз не знам, аз съм отвънка. Вие там, когато аз бях в къщата, искаха да противопоставят известни хора срещу хора, които не са известни. И видите ли един вид известните какви са нафукани някакви. Така ми изкараха и мене. Така ми изкараха. Доброто момиче от народа срещу тази, която се прави на като защото Рафи каза, Рафи, ти си абсолютно прав. Само раз го да Рафи, абсолютно прав си, че хората гледат телевизия и копират разни неща. Обаче ние трябва да си даваме сметка, че това не е училище, разбираш ли? И не трябва да му преписваме някакви функции, които то няма. То не е училище. Ако училище ще се учи точно биография. Може да даде акцент. Може да посочи пример. Може да заклейми. Въпросът е, че малките деца не трябва да се под формата на такъв обществен съд. Малките деца не трябва да се учат да злобеят, да злорадстват, да говорят зад гърба на другите хора. Ето за това давам веднага пример с човека. Аз съм тук да щитавам Лео, защото той един път не е говорил за... Рафи, чуй сега. Малките деца трябва да ходят, да се научат да ходят на училище, а не като Пенка. За да не станат като нея. Разбираш ли? Ходил ли си на училище ти? Разбира се, редовен бях. Ами да, сигурен си. Не е ходил на училище. Първото дете в Стани богат участвал. Първото дете на България. Умен беше още тогава. Защо не бягаш от час? Не бягам от час, така са ме учили. Защо не бягаше? Не е ли да минем към другите? Нещо искаш да кажеш? Това е по-интересно друго. Така, дами и господа, след малко ще чуем и интервюта с Златка Райкова, Райна и Лео, а веднага след това ще научим имената на съквартирантите, които влизат в финалната петица. Кой триумфира и кой отива на финала и кой ще се раздели с шанса си за победа. Всичко това ще стане ясно след рекламите по Нова телевизия. Здравейте отново, дами и господа. Big Brother All Stars полуфинала продължава с пълна сила. Шестима останаха в надпреварата, но на финала има място само за петима. Тази вечер стесняваме кръга, образно казано. И наистина е така. След малко още един от съквартирантите ще бъде лишен от шанса да се титулува финалист в Big Brother All Stars. Тази вечер всеки един от съквартирантите може да защити място си на финала, като отговори, бъде честен с нас, с нашите коментатори и отговори директно на въпросите на гостите ни в студиото. Следващото интервю на живо от изповеданието ще се проведе с Златка Райкова. Тя вече е там. Включваме се. Добър вечер, Злати. Добър вечер, Ники. Изглеждаш прекрасно, както винаги. Коледно. Там ли е Георги? Георги, кой беше? Не, няма го. Видяхме го с едно момиче по ръководство. Няма го, сори. Тук е. Искам да го... Дайте да го видим. Георги, айде не реви ти сега. Плачат всичките. Най-хубавия, както винаги. Добре. Тук е. Идва всеки лайф. Чакате. Какво искаш да му кажеш? Дай първо към него, той ти е най-близко. Искам да му кажа, че страшно много го обичам и дано съм го накарала да се гордее с мен, защото това за мен е изключително важно. Накарала си го. Злати, Определено каза Георги. Определено каза Георги, чул го. Да. Това нещо като изпит ли е за теб? Като нещо важно в живота ти ли е? Как да го разбираме? Престоя ти в къщата.
това за мен е много голяма проверка върху собствения ми характер и едно огромно доказателство към близките ми, защото моите родители живеят в чужбина от много дълги години и се виждаме за съвсем кратко време. Това е момчето, което ме познава от медиите и по-отблизо от съвсем скоро. И това е моето доказателство към тях, че аз съм... Смятам, че съм един човек с стойност и не съм момиче от държавата на златките, както дълго време ме наричаха. И нямам търпение да ги чуя и да ми кажат, че се гордеят с мен. Това е много важно за мен. Изключително важно. Тук е авторът на тази фраза, Кристина Петрашкова. Да, знам. Тя направи държавата на задките. Кристи, започнем с теб. Не да правила аз. Само я кръстих. Така я кръстих, да. Здравей, Злати. Ние малко се познаваме с тебе. Здравей. Така. Искам да те попитам нещо. Наблюдавам твоето поведение в къщата и съм приятно изненадана, не го крия, проявяваш изключителен самоконтрол. Но, ако в живота, извън къщата, някой те беше обидил, огорчил, така както направиха Джейсън и Пенка, смятам, че те те обидиха. Да. Как щеше да постъпиш извън къщата, без камери? Нали може на ти вече да си говорим? разбира се. Знаеш ли, Криси, аз пренесах живота ми отвън, тук в къщата, защото смятам, че последните 2-3 години се промених страшно много и този контрол върху самата себе си смятам, че съм го постигнала. И за този един месец, който съм тук, си доказах, че това наистина е така. И повярвай ми, попадала съм и отвън в ситуации, в които страшно много хора са ме обиждали. И съм проявявала този самоконтрол, така че смятам, че от тук нататък няма да се съмнявам дали ще скоча срещу някой, а ще бъда сигурна, че мога да го запазя този самоконтрол. Вече си го доказах наистина. Браво, поздравявам. Елен Конева. Благодаря. Здравейте, ние с вас не се познаваме. Аз затова си позволявам да ви говоря на вие, просто защото не се познаваме. Моля те на ти, защото ми е много официално. Искам да те попитам, първо искам да те поздравя за очевадната, огромна промяна, която се вижда в теб. Говоря за вътрешната ти промяна. Искам да те попитам, кое според тебе настройва така, според теб, не какво говорят другите хора, настройва така жестоко хората срещу теб? Ожесточава ги направо. Кое в теб ги дразни толкова много? Извън визията ти, извън външната ти красота. Твое качество, с какво ги дразниш според теб? Аз преди малко имах такъв въпрос от един съквартирант и освен външният ми вид, е може би начинът по който го демонстрирам. Тоест, защото имаш самочувствие? Защото имам самочувствие и това самочувствие не се е зародило в мене от това, че съм станала плеймейт или от това, че съм станала медийна личност. Аз съм единствено дете на майка ми и на баща ми и от малка съм свикнала, смисъл, винаги са ме хвалили, поощрявали и така нататък. Не знам, може би до някаква степен съм егоист, не го крия. Нервна съм, което може би ми личи. Не мога да... Не съм свикнала да контактувам с много хора. Тоест, по-скоро съм аутсайдер. Винаги била. Нямам много приятели. Не знам, с тази визия обаче не си ли център на вниманието? Моля? С тази визия не си ли център на вниманието? Ти влизаш някъде и приковаваш погледите. Това трябва да знаеш, че така ще бъде реакцията на хората. Трябва да го очакваш. Да, така е, наистина, но аз си харесвам смисъл, аз си харесвам визията и обичам да си я поддържам. Аз тук бях много често критикувана заради суетата ми, но аз съм такава не от 20 годишна, аз съм такава от 3 годишна, червисвах постоянно. В смисъл,
От дете съм такава, наистина. Винаги исках да... Злати, и само още един въпрос, много бърз. Да. Кое е нещото, което хората не успяха да видят и да разберат за теб? Какво ти не успя да покажеш, а искаше? В къщата ли? Да, в предаването. Знаете ли, мисля, че не видяха лошата ми страна. Добре беше това. Това беше много добре. Защото аз имам такава, наистина. Злати, здравей. Първо, това, че се гримираше страхотно, трябва да изглеждаш добре, защото една жена, която уважава себе си, трябва да се поддържа и трябва да изглежда добре. Но сега искам да те попитам. Натрупа популярност голяма. След като излезеш от къщата, какво ще правиш тази популярност? С какво ще се занимаваш? Къде ще насочиш тази популярност? Защото това е много важно. Не само така да стои във въздуха. Здравей, ние лично не се познаваме. Аз станах популярна преди 6-7 години, когато славата ме връхлетя? Издигна, връхлита с пълна сила. Ясно, но сега си още по-популярна. Какво ще правиш сега с тази популярност? Не, исках да кажа, че тогава станах много популярна, бях малка. Славата ме поведе по едни пътища, които не смятам, че са до там. Са пътищата, с които мога да се гордея. Сега, Злати, сега ми кажи. Доста време не бях в медийното пространство. Сега отново се появявам. И... Ами тук ми казва, че трябва да стана фолк певица или актриса. Не, фолк певица не става, актриса става. Аз какво искам да стана, честно казвам, не съм много сигурна дали искам да бъда отново популярната личност. Не фатално 3, моля те, не е отново фатално 3. Не, няма да е фатално 3. Бъди актриса. Повярвай ми, много често отговарям на въпроса защо не си станала фолк певица, отговарям така. Не знам дали мога да поема цялата тази слава отново да се случи, това нещо се случи с мене. Можеш, но продължи и бъди актриса, защото ти се отдава страхотно. Всички сме на едно мнение. Ирина, има послание. Златки, здравей, Ирина съм. Иринче, здрасти. Аз няма защо да те защитавам. Всички страшно много те защитиха тази вечер. Само искам да ти предам нещо от Георги. Каза да ти предам, че много те обича. Това е. Вече имам сили да остана до понеделник, защото просто не знам дали се вижда, че аз всяка вечер целувам снимките, които той ми е изпратил и ми е много мъчно за него, че така го оставих, но... Сега накратко имаш възможност да призовеш зрителите на Нова телевизия да гласуват за теб. Заповядай. Винаги съм се чудила как бих отговорила на това нещо, защото аз толкова много се подценявам понякога, че чак не знам защо го правя. Но съм длъжна да го направя в момента, защото 3 седмици подред аз оставам в къщата и ще бъде глупост да не кажа нещо. Ако хората виждат положителната промяна в мене като човешко същество, нека да гласуват за мен. Добре. Благодарим ти, Злати, успех. Да минеш тази вечер полуфиналите. Коментираме. Защо според вас тя бяга от предишния имидж, който всъщност е... Тя не бяга според мен, Ники. Това е естествено. Просто тя иска да става друга. На нея харесва да е по-женствена. Ами тя каза, че не иска да живее в света на прожекторите. Сега, тя направи... Тя, между другото, ми струва, че беше, може би, най-откровенна от тези, които бяха вътре в изповедалните. Тя каза абсолютно недвусмислено, че тогава, когато е станала популярна и славата е връхлетяла, както каза, тя е тръгнала извършила неща, от които не се гордее. И аз знам за тези неща. Чести прави, че тя си го признава, че иска да приключи с това нещо. Дай Боже, защото декларацията и че го той сега, Дамян, зададе много готин въпрос, нали, на къде? Тя каза фолк певица или актриса, но аз съм сигурен, че тя е готова и тя иска дълбоко в сърцето си да бъде майка. И двете искат това. Тя си го каза, тя го каза, но предполагам... Тя го каза в къщата. Мисля си, че сега това, което тя натрупва,
Нали? Като известност тя трябва... Това е новата и роля. Някъде трябва Майка. да канализира. Добре, окей, известната майка, супер. Ама това ни пречи да бъде и майка. И майка, защото много от хората от шоу-бизнеса... Това не е роля за подценяване, Дамяне. Съгласен Това е следващия етап. Но тя може да бъде и майка и да прави нещо. Тя е едно доста, така бих казала, и умно, и прозорливо, и подредено момиче. Вече. Добре. Продължаваме напред с разпитите. Райна е следващата в изповеданията. Секунда. Това, което искам да питам, все пак тя ни е за мен финалист. Какво ще кажете? Аз мисля също. Златка Райкова, да. Доколко се прави хората... Доколко се прави хората, че така целият сезон се въртеше около нея? И атаките от страна на другия лагер, нейният отпор. Има качество момичето, видно е. Тя беше най-активна. Сега не мога във да всички... разбера какви с тия приказки, че нещо била правила като млада. Всяко готино, младо, красиво момиче, всеки си щрака с пръсти и ходи. Какви толкова глупости да е направила? Да не е изяла някой. Какви глупости? Да, всъщност. Аз не знам, честно казвам. Живява се живота. Коментираш това, което го пишат на Ето, момичето си е много читаво и нищо чудно да спечели. И ти си го живя на времето. Боже, ми разбира се. Ние сега правим Сега правим глупости. Сега правите глупости. Той ние сега правим глупости, защото си да сме приятелки, пак да ви кажа. Ти да мълчиш, че варяше да я извънна, сега да й кажа. Сега, не дей така. Според мен най-интересното и при двете е, че те определено показват промяна в отношението към живота и менталитет. И това дава кураж на хората, че всеки може да се промени към по-добро. И за това те отчаяно търсят подкрепа във техните половинки. Тук ли са момчетата? Какво ще кажат момчетата? Чакат ли ни момчетата? Вярват ли ни момчетата? Те са на един Това е добре, че те държат, но те не само от момчетата искат подкрепа, между другото. Те искат и обществото. Да, групата кръга. Ама сега нали разбирате колко Затова се разочароваха много, когато те очакваха, че ще срещнат много силна симпатия вътре от другите. Какво попаднахме? Те дори съжалиха в един момент, че са вътре. Защото другите много са чели жълта преса и си мислят тези глупости за хората, като ги видят. Така е, аз съм далеч от мисля, че те са очаквали да ги посрещат така с отворени обятия всички вътре. Очакваха да срещнат интересни хора, които да има интересно. Те има интересни хора, но предполагам, че не са очаквали така. Миналия сезон най-малкото Димитрова и сравнява с Криси, с Юлиан, с другите. Определено така е. Така, продължаваме напред с разпитите. Райна е следващата в изповеданията и е време за нейния кръстосен разпит. Така че да се включим в изповеданието. Добър вечер, Райна. Добър вечер. И на теб ще го кажа. Изглеждаш фантастично. Мерси. Прекрасен цвят, обици, червило. Стигна до големия полуфинал. Сега тук ще те подложим на един кръстосен разпит от студиото. Сигурен съм, че моите коментатори и гости имат въпроси към теб. Аз ще започна да дам тон. Защо беше така рязка вътре в своите изказвания понякога? Дай ми шокер, не знам за какво говориш. Примерно мисията за Снежанка, където ти не искаше да бъдеш Рудолф. Да, не, нямах против да бъда Рудолф, обаче знаеш, че престоя на подобно място в един момент малко или много води до някаква параноя. И при мен се случи така, просто станаха твърде много съвпаденията по повод мисиите, които имахме с Финдо. И в един момент започнах да си мисля, че всичкото това нещо се случва, за да ни провокира. И всъщност в сценария на мисията, т.е. в сценария на тази приказка, имаше един момент, в който се говореше за целувка. И всъщност това беше нещо, Не, Райна, това беше една обикновена коледна приказка. Наистина. Да, повярвай ми. Ние вътре започнахме да намираме конспирация във всичко в последните 2-3 дни. И честно казано, напрежението ми дойде в повече. Това е кино. Така се случва вътре. Това е реакция, която си беше съвсем импулсивна, не съм мислила за последствия отвън. Гледам да съм... Тоест аз съм максимално автентична в поведението си. Не съм дошла тук, за да градя прекрасен образ за себе си. Имам си своите странности, своите предимства и недостатъци. Така че, който както иска ще го разбере това. Но наистина напрежението ми дойде в повече.
Добре, беше откровена. Дамяне, давайте. Там не трябваше да се притеснявате за целувката, по простата причина, че това беше филм. Нали? Разбира се, театър има. Много симпатичен. Пиле, здравей! Аз искам да я попитам. Готина си, Райничка. Здрасти, Райна. Искам сега да те задам един въпрос. Разликата между първото ти участие, когато беше с котството, и участието ти сега. Тогава ти беше според тебе по-лесно или по-трудно? Направи паралел между двата Big Brother, в които участва сега и тогава. Ами, чувала съм много пъти хората да казват, че мозък има едно такова свойство да заличава лошите моменти. Имам предвид онези много силно лоши моменти. Такова беше участието ми през 2006-та и всъщност аз бях тук по мое... Не бях тук по желание тогава, защото котството тогава много държеше да участва и истината беше такава, че ако не бях влязла с него, той нямаше как да влезе без мен. И общо след тогава последвах любовта си, но през тези 2 седмици не спрях да му мрънкам за което и ако си спомняте това мое участие тогава, аз през повечето време непрекъснато плаках, бях неразбрана, докато сега нямам слабост, тук съм по собствена воля и желание и не съжалявам за което. Супер, благодаря ти много. Аз намирам сега участието наистина за много по-добро. Бързи въпроси. Райна, здравей. Аз искам да те питам нещо, понеже ти си вътре в къщата, виждаш ги хората най-отблизо. Кой според теб от всичките са квартиранти е най-истински, според теб е такъв и в живота? Кой не играе? Ами, предимно мъжката част. Не играят. Не играят, да. Не играят. Да. Демек, дамите са актриси. Здравей! Да, Елен Колева е това. Виждаш ли ме? Аз съм тук при тебе, заради тебе съм Много тук. се радвам, че си тук. Искам да ми кажеш как се чувстваш на този етап от играта. Ами, аз при мен нещата стоят малко по-така, че се адаптирам по-късно. И мисля, че специално сега се случи малко по-бързо, отколкото очаквах. Но съм на моменти. Аз съм много динамична натура и общо взето душата ми е доста свободолюбива. И тук затворена преоткривам себе си в много отношения. Мислех си, че ще бъда много по-напрегната, много по-нервна, защото аз, честно казвам, си мисля, че съм индивидуалистка и екипната работа ми е малко по-така трудно нещо. Но тук всъщност изненадах дори себе си. Райне, изиграй една салса. Не. И всичко ще бъде наред. Сега изиграй една салса с зрителите на Нова телевизия и призови тези, които ни гледат в момента, да гласуват за теб. Знаех, че ще ми зададете, че ще има нещо такова, но не искам да го правя. Просто преди малко споменах, че не съм дошла тук да създавам тепърва образ за себе си. Имам си предимствата и недостатъците си и странностите си. Тук неведнъж ме наричаха, че съм лолита, че реагирам прекалено по-детски, но всъщност това съм аз и ако някой има възражения, не към мен, а към Господ, защото ме е създал такава. И всъщност аз нямам проблеми с себе си. Аз се харесвам такава каквато съм. Ако по някакъв начин съм докоснала хората с нещо, знаят какво да правят. Благодарим ти, Райна. Искаме палци да се окажеш и ти сред 5-мата финалисти. Да коментираме. Извървя и тя така своя път. Доста сдържана беше в момента. Държеше контрола върху поведението си. По принцип. Аз имам усещането, че тя живее с самочувствието, че ще бъде победителя. Няма лошо. Няма. Тя е сигурна в това. Тя показва, така демонстрира тя го каза и че е най-популярната. Своето самочувствие. Тя го каза, Тя го каза, да, директно го каза. Но призна си също, че е индивидуалистка. Този егоизъм, който прояви, на мен не ми хареса. Не го е казала, че е известна. Вие го извадихте от контекста на разговора. Тя го заяви пред всички. Защото тя каза, тук хората си мислят навън, че аз като най-известна нещо. Не. Друга фраза. Извинявам се. Тя просто си каза, че е най-известна. Така че... Остана само още един съквартирант, когато да атакуваме с нашите въпроси. Слушайте внимателно какво ни отговарят, защото в крайна сметка вие, уважаеми дами и господа, избирате финалистите по достоинство. А и защото Лео не говори много добре български. Включваме се на живо в изповеданията.
Лео, здрасти! Как е? Добре. Сега ти остана последен в така, нещата, които имаме да ви изпитваме тази вечер. Сега си на кръстосен разпит. С кой ще започнем? Рафи, ти да го подкрепиш. Другите? Лео! Рафаеле! Братко, чакам. Стой още малко там, не те чакаме, да знаеш. Излез си спокойно на финала. Ама ти, брада, сърдиме ли се направиш така? Ма, като мен? разбира се, аз така приличам на те. Братко, само искам да те питам нещо, защото понеже тук се говори, всички говорят, че си тая година много мълчалив, не знам си какво, лежерен бил, отпуснат такова. Моля те, кажи им, че там не си на почивка. Кажи им просто защо си такъв готин и защо правиш това изискано чувство за хумор. Тънко как го пускаш така, както ти си знаеш. Моля те, кажи им и да им обясни, че не си такъв лежерен човек. Значи, първо всичко искам да кажа, че да, явно хора така са преценили. Верно е, че в тази къщата няма толкова много да се говори, защото честно ви каза, доста интриги, доста скандали, които не ми са в кожата и просто няма как да реагирам в такива интриги. Майка ми научи едно нещо много важно, че кога просто виждаш ли такива нещата, брой до 10 преди да говориш. Може би, че ми научи нещо много важно, защо... Ти какво до 10? Ти до 1000 броеше? Аз брой до 1000. Да, до 1000. Може до 2000. Обаче въпросът е, че кога някой не ти дава инпут или нещо, кой примерно да те кефи в тази къщата, няма да се скефиш. Верно е, че време на време изпускам лафови, обаче не скри, че не ми е толкова лесна с различни характери. Не са мои близи характери, честно. Не са твоята кръвна група, така ли? Да. На същото време обаче, може би, че главата не ми е толкова концентрирана, разбира се, в играта. Не съм материален човек. Верно съм влезе тук за победа. Искам да пристига до края и надявам се да успее да го направи това нещо. Обаче, Рафи, да ти казвам честно, обаче, искрено ти казвам, даже мога да ви кажа, че спинкам много по-малко часове от другите. Така че не е верно, че съм на курорт, не съм на почивка. А даже готви, прави различни нещата. Бъди сигурен, че Николай и Матия спят спокойно от твоите деца, така че това бъди спокоен, чакате, не се притеснявай. Радвам се, Рафи. Добре, Лео, имаш и ти правото, както всички останали квартиранти, да призовеш зрителите на Нова телевизия да гласуват и да те оставят теб на финала, а пък и да те изберат за победител, ако те преценят. Окей. Надявам се на хората, че просто в мене вижда един човек, който разбира се разлика от 8 години, не скри, че съм пораствал. Това, нали, обичам да играя, обичам да, като каза преди малко, да има лафови, обаче мисля, че в един момент човек пораства, вижда нещата с другите очи и просто хората трябва просто да ме приеме в тази ситуация. Шоу-бизнес е един свят много по-различно от реален живот. Правя музика, готвя в старите предавания и така нататък и не съм променил в този случай. Обаче, на същото време, група, която тук доста е силна, разбира се, и искам да го повтаря, Ники, не съм тук просто само за да си показвам. Има хора, които просто е тук само да си показва, аз съм тук просто да пристига до край. Мълчалив и не мълчалив съм човек, който искам да пристига до високото ниво. Пак искам да го повтаря, не за материални нещата, не за наградата, а повече за формата, която ми е в сърцето. И това за мен е пълна реванс от Big Brother 2. Брате, първия път се размина с финала, този път ти пожелавам с победител и ти ще бъдеш, брат. Успех, Лео, искаме ти палци. Бърз коментар. Ирина, ти също не вземаше така лагерна позиция. Да. Ами да, в смисъл, той че... по същия начин действа. Има ли, оправдана ли му е претенцията да така някакси показва, че те не са наистина неговата кръвна група, не са... Аз съм на мнение, че човек не може да се хареса на всички и се избира хората в къщата, когато е там вътре. Не е необходимо да си със всеки. И смятам, че позицията... Той е един от големите фаворити в къщата. Да, и не случайно. Това, което е може би най-интересното, освен че е фаворит, единственото нещо, за което го съдате, е, че така, мина толкова много време, а той все още не говори добре български. 8 години, 10 години. Покрай децата, покрай бебетата ще трябва да почне да говори по-добре български. Това да му е косура, Ники, че не говори добре български. Понеже няма друг косур и айде. Той е много позитивен. Говориме, хората се променят.
Искаме от Златките промяна, търсим промяна. И той има Той кусури, каза, аз както се казва, пораснах. нали? Лафовете са си лафове, но аз пораснах. Къде е промяната при него? Аз не виждам някаква промяна, но според мен не е било необходимо да има такава промяна, защото той си беше много добро момче и в предишния формат, доколкото го помня. Улегнал е. Както и сега. Улегнал е. Обаче той стана вече по-зрял мъж. Това е нормално, той вече е баща, нали, по друг начин. Обаче, кое ми е тъжното? Той е единственият чужденец в това шоу. И е най-далеч от интригите и е най-нормален като поведение. Жалко, че чужденец е най-нормален като поведение. Защото не разбира български. Не мога да влезе в... Той разбира много добре. Ще го видите утре в дели епизода колко е далеч от интригите. Просто Лео е възпитано момче. Пак сте го забъркали. Пак сте го забъркали вие. Той се забърка с Райна. Сам. И така, дами и господа, за сега ви оставям съвсем за малко. Вие определяте кои са финалната петица в нашия All-Star сезон, кои ще влязат, кои ще бъдат финалисти. Само и единствено вие определяте коя е любимата реалити звезда на България. И така, дами и господа, уважаеми реалити заседатели, да броим от 10 до 1. От 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Край! Линиите са окончателно затворени и вече знаем кои са петимата ни финалисти и кой завърши на почетното 6-то място. Време е да се включим в къщата за последен път тази вечер. Здравейте, отново са квартиранти. Готов съм с голямата новина. Вие сте шестима. А до финала има само 5 квоти, 5 свободни места, 5 билета. На кого подписахме билетите за финала тази вечер и кой си тръгва на 6-то място? Малко преди големия финал, след изключително оспорван вод, много силни дискусии във ваша защита и срещу вас тук при нас, на 6-та позиция къщата напуска Денди, това не си ти! Ти имаш най-висок вод тази вечер, Денди! Ти си първият сигурен финалист! Ти си сигурен финалист! Поздравления! Има още един сигурен финалист. Лео, това си ти! Ти отиваш на финал! Пак втори финал за теб. Поздравления, си искаме палци да победиш. Мерси. Но ще имаш силни конкуренти там. Денди е един от тях, разбра. И другият, който ще те конкурира е жена. И това е Райна! Райна на финал! Браво, Райна! Ще изтрием спомените от 2006-та. Трима вече са на финала. Някой от останалите трима ще си тръгне. Финдо, Злати Райкова, Злати Димитрова. Един от вас наистина ще бъде до тук. Къщата напуска на 6-то място. Финдо, това си ти! 6-то място! Като се реве. Пей. Говори Big Brother. Финдо, идваш на 6-та позиция в Big Brother All Stars. Аз ви казах, Гордо. Ще квартирантите си. Big Brother. Поздравявам. Не тежете чак толкова много. Айде, ще да изпратим Финдо. Имам да ви кажа много неща, ама ме мързи. Ти ни да не тръгнеш пак по ония коридор. Айде, поздрави на Тедито и на Георги да се запознаете. Чао, успех. Живи здрави. Екстра. Ще науча следващия път. Не, аз ще направя това. И така, дами и господа, очакваме Финдо в студиото всеки момент. А вие останете с нас, защото кулминацията на вечерта идва веднага след рекламите по нова. Останете с нас.
Здравейте отново, дами и господа! Това е полуфиналът на Big Brother All Stars. Гласуването вече е финализирано и вашият избор, уважаеми зрители, е окончателен. Big Brother има своите 5 финалисти, а сега да посрещнем с същите силни аплодисменти завършени на почетното 6-то място. Шестата ни любима звезда на България, Финдо! Давай, бързо, скачай! Това е Big Brother. Сега ще ги видиш и ще ги прегръщиш още повече. Какво не ти достига, Финдо, да достигнеш до големия финал? Само няколко дена останах. Те са мързели, не плащат СМС-и. Те са виновни. Ще СМС-и, бе. Да. Беше много пасивен вътре. Защо? Не, тренира се адекватно. Да, по 2 пъти всеки ден. По 1 път. Не е твой тип шоу или очакваш нещо друго да ти се случи? Не е моето тип шоу, сериозно. И следващия път ще знаеш къде влизаш, къде отиваш, с кой ще те бориш. Имаме подаръци за теб, приятелю. И така, получаваш комплект специална козметика с комплименти за теб. И разбира се, имаш 3 билета от Националната лотария. С 3-те можеш да спечелиш, имаш уникален шанс да спечелиш 2 милиона лева. А най-вероятно в Survivor ден 6 и тук 6, това е защото в училище само 6 си получават. След това така. 6 е твоето число. Финдо, дами и господа, заповядай! Беше да се спъне. Дами и господа, тук е момента да ви напомня, че утре точно в 15 часа към чата на живо в нашата официална фейсбук страница ще се присъедини и Финдо. Не пропускайте да зададете вашите директни въпроси към него именно там. Сега е време да благодаря нашите гости. Още продължават. Дискусията още продължават. Бяхте страхотни. Обичам ви. И така, дами и господа, Ели и Финдо не успяха да преминат през ситото на полуфинала. Видяхте, само 5 съквартиранти ще се борят за голямата награда. Вие и само вие, няма да спра да повтарям, имате силата да изберете кой от тях да бъде любимата звезда на България. Телефонните линии са отворени отново и гласуването започва сега. Ако искате Денди да стъпи на първото място на почетното стъпище в понеделник, дайте своята подкрепа на Денди с СМС на номер 17401. Ако искате титлата любима реалити звезда на България да бъде връчена на Златка Димитрова, вашите гласове трябва да отидат към номер 17402. Пак е в кухнята. В случай, че вашия фаворит е Златка Райкова и искате тя да грабне голямата награда, гласувайте за нея на 17403. За да дадете първото място в Big Brother All Stars на Лео, трябва да изпратите СМС на номер 17404. И за да направите Райна, любимата реалити звезда на България, гласувайте за нея на номер 17405. Това са финалистите и вие ще изберете кой от тях да бъде големия победител тук при нас в Big Brother All Stars и да стане любимата реалити звезда на България. Остават само 4 дни до края на нашата сага и до епичния финал в понеделник. Запомнете тази дата. 16 декември, понеделник, 20 часа, нова телевизия. Докато чакате финала, не пропускайте и нашите дейли епизоди. Четвъртък, петък и събота от 8 вечерта с феноменалната Алекс Сърчежиева. Още утре Алекс ще ни разкаже повече за колосалната драма на Райна, която не искаше да играе. Разбрахте чисто копитния Рудолф в Коледната приказка и така стъжни живота на останалите си квартиранти. Сега останете в програмата на Нова и господа на ефира, защото там баш Бай Брадър е вдигнал мерника на Денди и на черната Златка. Време е се разделяме до големия финал в понеделник. Чао! И имайте предвид, че тогава с още по-голяма сила ще важи принципът. Нищо не остава скрито от Big Brother и Big Brother не оставя нищо скрито. Чао! До финала в понеделник!